Безспорно, изборите в София са натоварени с изключителен заряд. Един от сочените са фаворити е кандидатът на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, Васил Терзиев. Мултимилионер, основател на една от най-големите IT компании, и той се впуска в битката за столицата. Сега ще видите един разговор извън стерилната обстановка на едно телевизионно студио. Разходка из миналото, което го съпътства по време на цялата кампания и бъдещето на града. А дали ще спечели вашето доверие, ще решите вие на 29 октомври. Гледайте! Няколко от кметовете след падането на комунизма са ставали министър-председатели и са влизали в Министерски съвет. Във вашите планове влиза ли общинския пост да бъде само началото на политическата ви кариера? Аз това съм го заявявал неколкократно, че за мен това, което е най-важно, е на 29 октомври да постигнем убедителен резултат. Борим се за кмет, за мнозинство в Общинския съвет, за да можем да дадем нов тласък на града. И че на мен амбициите ми се изчерпват с мечтата за един много успешен 4-годишен мандат, в който да покажем, че София може да бъде управлявана по-различно. Но ако искате да София да се управлява по-различно, бихте ли продължили с желанието си да се управлява и държавата по-различно? Първо трябва да покажем, че на ниво София сме си свършили като екип достатъчно добре работата, за да можем да водим този разговор. Кое не ви харесва в София, искате да го промените от ден първи, в който, ако влезете в общината, бихте направили? Първото нещо, което бих направил, е да работим със столичния инспекторат, за да можем преливащите кофи с буклук да почнем да не са част от градския пейзаж. Това е едно от нещата, които и в центъра, и по кварталите много си приличат. Иначе проблемите са много, говорили сме за тях. С осветлението. Друга тема. Много от чужденците, които идват в София, казват хубав град, но много тъмен. И това създава и едно различно усещане у нас като живущи. Всичките други проблеми, които ние ги виждаме като ремонт на ремонта, с които вече свикнахме, нас амбицията ни е да вкараме нов стандарт, понеже много колеги говорят за стандарти. Нашият стандарт сме го кръстили качествен ремонт от първия път. Ако отидете на балотаж, кой според вас ще се изправи срещу вас? Антон Хекимян или някой друг? Според социологията би трябвало да бъде или Антон Хекимян, или Ваня Григорова, но софиянци ще решат кой е по-убедителен. Кой от тези двамата ще искате да видите на балотаж и ще ви бъде по-лесно да го преборите? Всеки един кандидат има достоинства, така че аз се надявам да има хубав сблъсък на идеи. Пожелавам само на господин Хекимян да намери достатъчно убедителен отговор за това как ще налага нови стандарти и ще прави промени със същите хора и със същата структура на общината и начин на работа, който сме видели досега. Да предположим наистина, защото ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България са двете най-големи формации в национално ниво и разбира се и в София. Как обаче ще привлечете гласовете на, примерно, подадени на Ваня Григорова, за Ваня Григорова или за Възраждане в София към ваша страна? Смятате ли, че за вас някой би гласувал, който би избрал Вили Лилков, например? За мен въпросите на София са най-централни. Ние караме по едни и същи пътища, дишаме един и същи въздух, борим се с трафика по един и същи начин. Но все пак и идеологията има значение, нали така? Идеологията има значение, но тя не би трябвало да бъде най-водещата, когато става за чисто градски проблеми. И там, според мен, трябва фокуса да бъде върху това, кой е най-убедителен в решаването на проблемите. Кой има най-добри идеи, кой има най-добър екип, най-добра подготовка и най-убедително го комуникира. Сега се намираме на Дундуков. Това е там е цар Освободител. Близо е Аксаков. А ако спечелите изборите, ще влезете в кабинета си на Московска. Смятате ли и планирате ли промяна на имена на столични улици? Споделял съм моето виждане, че това е нещо, от което не бих бягал, което според мен трябва да се случи и има по-удачни имена за тези улици, но че това не е, тук е много важно ното, да не се изпусне втората половина от изречението, че това не е най-наболелия проблем.
Това, което трябва да направим, свързано с сметосъбирането и отпадъците на София. Това, което имаме да правим, свързано с чистотата на въздуха, презастрояването на кварталите, проблеми с паркиране, опазване на зелени площи, работа по нов общ устройствен план, дигитализация на общината. Имаме много дълъг списък от неща, които трябва да се случат, за да можем ние да отскочим като качество на живот, преди да минем към друга тема, но тя няма да ни избяга. Добре, хайде сега с провокациите тогава. Как с по една дума бихте определили следните лидери? Бойко Борисов. Минал. Кирил Петков. Биткаджия. Биткаджия. Асен Василев. Финанси. Христо Иванов. Мъдър. Атанас Атанасов. Антирусия. А Корнелия Нинова? Бузлуджа. Ако Бойко Борисов го определихте като минало, ще пренесете ли националната некоалиция, която управлява между биткаджията и финансите, както ги определихте и миналото, на общинско ниво? ГЕРБ ще ви помагат ли в общината според вас? И ще потърсите ли тяхното съдействие? Ако има добра идея, не виждам защо те не биха я подкрепили. В крайна сметка всичките ние, независимо дали кмет, районен кмет, администрациите, общински съвет, става дума за хора, които са избрани да служат на интереса на всичките 1 600 000 софиянци. Така че най-водещото за нас би трябвало да бъде отстояването на този интерес, а не някакви сглобки, не сглобки, коалиции, не коалиции. И от тази гледна точка ние бихме работили с абсолютно всички общински съветници. А ако сте в малцинство, ще направите, кое е по-приемливо? Да направите общинска не коалиция или директно споразумение с отделните формати? Нито едно формати. Ние сме казали, че за нас на ниво местна власт, София, ГЕРБ са ни конкурент. Ние се борим да сменим техният модел на управление, да се преборим с тази непрозрачност, безвремие, корупционни практики, което не е, нали, твърдение. Трябва да се погледне докладът на Агенцията за държавна финансова инспекция, за да се види, че има основа да направим корекции в много отношения, да разгледаме всички големи договори, да се работи активно от ден първи за подобряване на тръжни процедури, за да може да се изсветли и подобри цялата работа на общината. А тогава не виждате ли някакъв дисонанс в националното управление? Как ви одобрявате ли не коалицията, която в момента управлява? Мнозинството, което взема решенията между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, с любезното съдействие тук да отбележим на ДПС. За дългосрочните цели на България, да влезнем в еврозоната, в Шенген, да се преборим за всички средства по плановете за възстановяване и устойчивост, това е необходимо. Иначе просто няма как да се случи. Не е идеално. И аз не мисля, че който иде от нас, ако преди 5 години трябваше да предвиди бъдещето, би видял точно това бъдеще. А то допреди 6 месеца нямаше да го види. Достатъчно е ясно. Изберете някакъв период по-голям от 6 месеца, но в крайна сметка, как се казваше, политиката е изкуството на възможното. Вие сте на 45 години. Когато промените дойдоха и беше свален Тодор Живков, на тази сграда отгоре нямаше българското имаше национално петулъчка. Знаме, а имаше петулъчка, да. Сега още от издигането ви, номинацията ви за кандидат за кмет на София от Продължаваме промяната, Демократична България, веднага се заговори за вашето минало, за вашите роднини. Най-често се... Не за моето минало. Тук е много важно, че... За вашата семейна история, за моето минало, ако искате става така. Става дума за миналото на други хора. Да. За вашата семейна история. Най-често се използваше и името на вашия дядо, чието име и носите и вие, Васил Терзиев. Той 20 години е бил шеф на ВКР. Тогава, по това време, подобно дълголетие в специалните служби, е било символ на проверена и гарантирана лоялност. Притеснява ли ви, че миналото може да ви застигне? Миналото на вашите роднини? Както виждате, то ме застига в кампанията, тъй като това е постоянна тема. Има ли нещо, което ви притеснява в работните досиета на вашия дядо,
Не. Майка, баща, чичовци, не. Защото доста от родините няма как да се притеснявам. Аз вярвам, че човек трябва да носи отговорност за собствените си дела. Аз знам как съм постигнал успех си. Не са ми изкарвали дядовци, бащи, оценките в училище. Не са ходили те вместо мен на работа. Не са работили те по 16 часа, 7 дни в седмицата, когато сме градили бизнес. Не са мислили те какво да правят с успеха си, след като са го постигнали. Дали да отидат да си почиват или да инвестират в образование, да помогнат да се създаде тази екосистема, за която говорим, на нови модерни компании. Не са работили те с стотиците предприемачи, не са се занимавали те с филантропия. Така че всичко, което е свързано с моя житейски път, всичките грешки, всичките уроци, аз нямам проблем с тях. Но да носиш отговорност за който и да било друг, според мен това са характеристики на един друг режим, към който не искаме да се връщаме. Без да изпадаме в тази типична Павлик Морозовщина за желание да се отричате едва ли не от родините. Не, отричане няма. И това е една от темите, които беше подета, но тя не е точна. Никога не съм се отричал и няма и да го направя. Аз ще цитирам част от клетвата, която всеки, който е влизал в Министерството на вътрешните работи, е полагал. Кълна се да бъда безпределно предан на своя народ, на социалистическата родина, на делото на БКП и на дружбата с Великия Съветски съюз. Смятате ли, че хора, които са полагали тази клетва, са работили за интересите на държавата? Държавата такава, каквато е била, но в крайна сметка ние в момента се борим да бъдем една по-различна държава. Една държава, която е достоен член на Европейския съюз, държава, която е работеща демокрация, правова държава, където има политически плурализъм. Така че нашата битка на нашето поколение е съвсем различна. Как да бъдем достоен член на Европейския съюз? Това е нещо, за което аз работя, да имаме средна класа, да имаме работеща икономика. Така че това е моята битка. Познавате ли Петър Младенов? Защото се появиха информации, че сте негов племенник. Виждали ли сте го? Имате ли спомен от ваши срещи? Не, никога не съм го виждал този човек в живота ми, нито веднъж. А племенник ли сте му? Не съм му племенник. Аз имам само една леля, която живее в Германия, сестрата на баща ми, и смятам, че съм единствено тя ми е леля и аз съм нейн племенник. Петър Младенов е далечен братовчет на дядо ми. Братовчет някакъв на дядо ми. Но до там. Ако искате, аз оказа се, че имам доста обстойно изследвана родова история по майчина линия, така че който се интересува, до началото на 19 век отива дървото, ще го споделя, който му е интересно да се запознае и с хората преди това. А, много интересно. Кой е родоначалника тогава, защото пък Герго, това... Герго Казака. Герго Казака? Да не е бил казак? Такъв е бил май. Един от основните приоритети за Васил Терзиев ще бъде изработването на нов бранд на столицата – хилядолетен град с исторически традиции, които да могат да бъдат видени от всички туристи. Около Министерски съвет останките от древна Сердика си личат ясно. От другата страна на булеварда обаче нещата не изглеждат толкова добре. Пътят ни преминава през поставени ограждения, които стоят тук вече няколко години. Това е изключително голям пропуснат шанс за София като туристическа дестинация, и то не само с културния туризъм, който може да развива, с минералните води, с Витоша като страхотна даденост, конгресен туризъм, нещо, от което ние за което имаме дадености като положение на столицата ни. За тази цел обаче и трябва продукт, но и другото нещо, което е необходимо, е ти да разкажеш за това какво предлагаш, за това, че си заслужава да дойдеш в София, околностите, да се запознаеш с богатата история, с църквите, с манастирите, с всичко, което ние можем да ти предложим като различни дейности, които можеш да правиш. И от тази гледна точка е изключително болезнено да виждаш как част от историята остава заровена и на нея правим паркинги, как част от историята, тук катакомбите, седат
не разкопани, не показани, без никаква идея как да го направим като музей, който да е достъпен, как всичките тези точки, където има нещо интересно в града ни, да ги свържем като нещо, което посетителите да направят. Това, което трябва да се направи, е подобни неща да не се случват. Тоест, където нещо може да бъде изкарано, да бъде показано, да бъде част от туристическата обиколка на града, общината да се погрижи, то да бъде така, вместо да бъде закопавано, както е в случая, което е един от многото примери за това как не си пазим даденостите. Нито зеленината на града, нито богатата ни история, нито много други неща, от които би трябвало да се възползваме с малко повече въображение. Предвиждате поне 30% от разходите за благоустройство да се управляват от районните администрации, а 5% от разходите да се харчи и с гражданско участие. Да. Какво означава това? Това означава темата за децентрализацията, за която говорим. Районните кметове са мажоритарно избрани. Те са най-близо до хората, до техните проблеми. В момента те не разполагат с почти никакви бюджети. Община като Слатина или Изгрев, 300-400 хиляди лева за текущи ремонти, 50-100 хиляди лева за нови детски градини, градинки и поддръжка на стоте съществуващи, 10 хиляди лева за култура. Вие сами може да си представите какво може да бъде направено с толкова малко ресурс. И нашата цел е те да имат повече финансови ресурси, за да правят нужното за развитието на кварталите, които попадат в техния район. И второ, да имат и контролните инструменти, което значи инспектората да бъде променен, да не работи както е в момента, а да мине на пряко подчинение на районните кметове. Витушка е съвсем близко, да. Тя е пешеходна зона. Смятате ли да разширявате пешеходните зони в София, да разширявате и тази зона 30, която в някои улици в София дори няма как да надвишиш 10 км с тези задръствания, но все пак? Да. Зона 30 задължително трябва да се развива. Това ще доведе до значително подобрение на сигурността в града. Добър пример за това е град като Билбао, където има страшни брожения срещу зона 30. В момента се разширява зоната. Целта ни е да има повече пешеходни зони. Добър пример, отново съдейки от развитието на други градове, Сараево, където целият център стана пешеходна зона. Отново брожение, изключително непопулярно в началото. Там не живеят обаче 2 милиона. Там не живеят, но те и в идеалния център на София не живеят 2 милиона. За хората, които идват в София с автомобилите си, сега ще се разширява ли синята зона, защото макар и въведена синя зона, пак вече започват паркоместата да свършват. В нашата програма са заложени изграждането на над 30 монтажни паркинга, където имаме възможност и финансиране. Ние ще работим за подземни паркинги на някои места в града, както е в центъра. Няма как да бъдат изградени паркинги над земята. Трябва да се строи под земята, което е по-скъпо. Една от идеите, които ние обследваме, е под дворове на училище и под зелени площи, за да може да бъде решен частично проблемът с паркирането. Колко детски градини трябва да бъдат построени и се наемате да построите в следващите 4 години, ако бъдете избран за кмет? В момента има недостиг на 10 000 места. Това, което е започнато, проектирано, вече се строи, ще реши проблема с около 4 000, т.е. остават 6 000. Трябва от порядъка на 30-35 нови детски градини плюс разширение на текущи. Записали сте в програмата си оптимизиране на лечебните заведения в София. Какво означава това? Ще се затварят ли болници? Означава да се погрижим в тези 37 здравни заведения, които управлява общината, да има по-добри условия на труд, по-добри условия в самите ДКЦ-та и болници, промяна на икономическия модел, така че да има стимул за младите лекари да бъдат в ДКЦ-тата. В общинското здравеопазване се плаща значително по-ниско, отколкото в многопрофилните държавни болници или частните болници. Ще повишавате ли заплатите? Да, абсолютно необходимо е.
заплатите трябва да бъдат повишени, трябва да бъдат подобрени условията, при които работят, да се закупи нова техника, което изисква и промяна на модела да бъде централизиран, така че да има много по-ясни процедури, защото всяко едно момента здравно заведение ги прави нещата по свой си начин. Как ще решите въпроса с презастрояването? Защото това е много сериозен проблем. В програмата сте заложили разширяване към северните райони, да, а не като че ли планираните и на изток, към Кремиковци и така нататък. Защо? И още един подвъпрос. Противник ли сте на високото строителство? Тип небостъргач. Ще има ли небостъргачи в София? Не. Аз съм поддръжник на високото строителство, но когато то е в обособена зона. Както е зоната около Интерекспо център, където са най-високата сграда. Там в подобни зони може да има високо строителство, но ти трябва да съобразиш цялата инфраструктура, да бъде насочена към такива сгради, да бъде обособена, да бъде обмислено в неговата цялост. Идеята е как да улекотим натиска, който има върху южните райони, които са основните, които ние визираме, когато говорим за презастрояване. София е една от малкото столици, които са разположени в подножието на планина. А това е сектор, който Васил Терзиев смята да развива. Има много неотговорени въпроси, дали искаме да развиваме голям ски курорт тип Банско или по-скоро гледаме на това като на социална дейност. Вашата визия каква е за Витоша? По-скоро курорт, който да привлича туристи и отвън или? Курорт, който да привлича туристи отвън, но не с размерите на голям ски курорт. Но за тази цел, това, което в момента, по което работим, е целият икономически модел, защото те нещата са взаимно свързани и за да направиш една инвестиция, трябва да е много ясно каква е възвръщаемостта, дали има социална функция, както говорихме, или се гони търговски интерес. Вече има изчисления, че подмяната на лифтовете и останалите съоръжения може да излезе 70-80 милиона евро. Затова обаче ще започнат дълги разговори с собствениците и ресорните министерства. Освен туризъм, в програмата на Васил Терзиев е заложено да превърне София в център на културата. Една от любимите ми сгради на Народния театър. И тя ми напомня за това колко красиви сгради има в този град. Но много от тях са оставени да се рушат и сме много небрежни към нашото културно-историческо наследство. Едно от главните теми за нас, освен нуждата това да инвестираме в образование, в култура, за да можем да изградим хора с по-различен светоглед, това е опазване на цялата тази архитектурна красота, която има в нашия град, за промяна на някои от ключовите наредби, които да налагат тези сгради да се поддържат, вместо да ги чакат собствениците им да се разпаднат, за да излезне, за да се построи на тяхно място някоя грозна 5-6 етажна сграда с минерална мазилка. От тези 2 милиарда, които ще бъде бюджета на София, оттам нататък може и да расте, колко от тях ще отиват за култура? Това, което обещахме на представителите на културния сектор, е, че те ще видят разлика още с януарския бюджет. Коя беше последната постановка, която гледахте? Хага, преди седмица. И от сцената на изкуството към сцената на ремонтите в София. Точно до Министерството на вътрешните работи на улица 6 септември. Сега тук сме в разгара на ремонта на ремонта. Какво ще направите, ако сте кмет? Ще го приключим. Ние се шегуваме, че ще наложим... Няма да правите вече ремонти? Не, ще наложим нов стандарт. Качествен ремонт от първия път. За да се приключи с това нещо, което го наблюдаваме по Софийските улици. 6 септември, Шишман, Графа. Това е повсеместно. Ето тук щеше една жена да си изкълчи глезена, защото виждате как се ремонтира. Общината дава над 50 милиона лева на година за ремонти на улици. Виждате резултатът какъв е. И това е не само защото има слаб контрол. За да се изкорени този проблем, трябва да има по-добро планиране. Въобще заданията, които излизат от общината, да не са 3 хвърчащи листа. Да има по-добро проектиране,
защото комбинацията от инженеринг, събиране на проектиране и изпълнение, съчетано с непълно задание, води до решаването на много големи предизвикателства по време на самото изпълнение на ремонта. Трябва да прекъснем разговора си, за да дадем възможност на един от работниците да изкара булдозера. Един от отговорниците на обекта разпознава Васил Терзиев. Пожелавам успех! Мерси! За по-хубави ремонти, колеги! За по-хубави, да. Той не е проблема във вас. Аз това им казвам на всички. Няма проблема във вас. Не е проблема във вас. Проблема на друго място. Не може, бе. Може, ако ви оставят да си свършите работата, като хората ще си я свършите. Да, наистина така. И така. Успех. Успех и на вас. Успех, благодаря ви. Друго нещо, с което ние сме се ангажирали, е създаване на механизъм тип черен списък, където фирмите, които не се справят добре систематично, не са добре дошли като изпълнители. Още преди да влезете в общината, има ли фирми, които са вече в този черен списък с оглед на историята на ремонтите в София? Ние бихме дали равен шанс на всички. Тоест, създаване на новите правила, подобрение във всичките тези аспекти, за които говорихме, и вече от там насетне, който не се справя, няма да бъде добре дошъл. Всичките обаче, когато преди да влязат в столична община, казват: при нас повече никой няма да краде. При нас ремонтите ще се случат така, както трябва. Каква е вашата гаранция, че в един момент няма да ви звънне телефона и да получите предложение, на което не може да откажете? Това смятам, че е много голямата разлика между мен и много другите кандидати. Моята независимост, финансова, може да се види моят житейски път, за какво съм се борил, какво съм успял да постигна. Налага се отново да направи място на строителната машина. По ирония на съдбата обаче, булдозерът се чупи. Точно по средата на ремонта. Как ще гарантирате на столичани, че именно защото сте богат и че сте милионер, няма да крадете още повече, за да станете още по-богат? Тоест при вас корупцията да бъде още по-голяма? За мен водещото... Ако е имало до сега. За да се хвана с тази задача, е било да служа на публичния интерес. Аз съм постигнал достатъчно в живота, за да не ми се налага. Оформен човек съм в разбиранията си за живота, какво искам. Това, което мен ме води, е да мога да помогна за развитието на нашият град. Антикорупцията е много важна тема за нас. Ние вече направихме редица обучения на нашите районни кметове, на общинските ни съветници и работим по това да внедрим система в общината. Всичките аспекти, която оценява какъв е корупционния риск, която обследва различните недобри практики, има предписания какво да се подобри, и всичко това доведе до една доста по-прозрачна, добре работеща, бърза община, където не страдаме от тази корупция, от която стотици милиони левове, вместо да отидат в качествено изпълнение на това, отиват в нечий джоб, не по предназначение. София е известна като син град, синя крепост. Смятате ли, че синя София ще гласува за вас? И защо да го прави? Надеждата ми е, че за всички софиянци ние ще бъдем най-убедителни в това какво можем да предложим за развитието на този град, за да има едно честно, ефективно управление. Аз вярвам, че най-силната ми страна е, че съм независим човек, че съм управлявал сложни процеси, големи екипи, разбирам от финанси, от инвестиции, от това как да се създава икономически просперитет, за да можем да развием един наистина модерен, зелен, чист, удобен, уреден град, в който всички да се чувстваме добре и да не искаме да го напускаме. Като казвате независимост, ще имате ли сила да затваряте телефоните на партийните началници на формациите, които са ви издигнали? Който е работил с мен, значи аз се водя от принципи, и когато едно нещо е в разрез с моите принципи, аз нямам проблем да кажа не. И това е част от убеждението ми как трябва да се работи. И тази култура на диалогичност, на отстояване на лично мнение, ние я имаме в нашата коалиция.
по която сме работили месеци наред, за да стигнем до управленска програма, за да стигнем до съгласие по ключови теми. Били сме несъгласни много пъти един с друг, но сме намирали пъти, защото това, което ни е водило, е кое е най-добро за града. И ако нещо е добро за града, аз винаги бих дигнал телефона. Ако е нещо, което е добро за някой, но не е добро за града, няма да ни е тема. Гласувайте с номер 85, за да можем да дадем нов тласък на София и тя да стане един хубав, модерен, уреден, сигурен, зелен, проспериращ европейски град. Така се разделяме, ще се видим отново следващата събота, 21 октомври. До тогава очаквам коментарите ви на моя Facebook профил Любо Огнянов. Сега ред на новините, от мен лека и спокойна вечер.